мюсюлманин в Египет убил съпругата си, понеже четяла Библията и след това я погребал, заедно с малкото и бебе и 8-годишната й дъщеря. Момичетата били заровени живи. По-късно мъжът съобщил в полицията, че техен чичо убил децата. 15 дни по-късно починал друг член от семейството. Когато отишли да го погребат, открили двете момичета под пясъците живи. Египет е скандализиран от случката и мъжът ще бъде екзекутиран. Попитали по-голямата дъщеря как е оцеляла, тя отговорила: мъж в сияещи бели дрехи и рани по ръцете си идваше всеки ден да ни храни. Той събуждаше мама, за да кърми сестра ми. Момичето е било интервюирано по египетската национална телевизия от известна водеща телевизионна журналистка мюсюлманка. То казало по обществената телевизия: не може да е бил друг освен Исус, защото никой друг не прави такива неща. Мюсюлманите вярват, че Иса или Исус би могъл да го е направил, но раните означават, че той наистина е бил разпнат, което те не вярват. А освен това е ясно също и че е жив. Също така е очевидно, че детето не би могло да си измисли подобна история и няма никакъв начин тези деца да оцелеят при подобни условия без истинско чудо. Мюсюлманските водачи ще бъдат силно затруднени да решат как да постъпят с подобно събитие. А и популярността на филма Страсти Христови никак не им помага. Тъй като Египет е образователен център за Средния изток, можете да бъдете сигурни, че историята ще се разпространи. Исус Христос продължава да преобръща света с главата надолу. Моля, споделете историята. Господ казва: благословен да бъде оня човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ.